Мамо, там ли си? Майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Клас, Дани, клас, мирно. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? И аз това се чуя, бе, госпожа. Много го обичам, госпожо. ...309 лайка за 2 часа, човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години се блъска там сама. Само и само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. Понеделник трябва да го платим. Иначе край. Трябват ми пари назаем. Аз нямам. Нещо не може ли да измислим? Не знам дали може да мислиш до толкова. Ще отидеш, дитка. По интуиция го чувствам. Зори, ти стана много хубаво. Ще си известно без Зори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците. Ти сега се че имаш дъщеря, така ли? Какво ще направя сега? Ще ти фрасна една двойка. И ще те оставя да повтаряш годината. Както на времето направих и с майка. Схвърчаш. Отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Бе, спри да се вреш! Майка ти ще са гордей с теб. Само за тебе мисля цяло. Че ти много приличаш на нея. Ма същата си. Кот е писано да стане, ще стане.